Здравейте, аз съм Радина Червенова, а вие сте с Опасни връзки. Когато се влюбваме, всичко изглежда розово и прекрасно. Не винаги обаче е лесно. Много любови приключват и никога повече не им се дава втори шанс. Понякога новият шанс се оказва най-доброто нещо, което може да си дадете един на друг. Има много начини, по които втория опит се оказва по-добрият момент за връзка. При много партньори събирането след раздяла носи повече осъзнатост, повече любов, повече щастие във връзката. Днес ще си говорим за втория шанс в любовта, кога си струва да го дадем и кога не. Колко подходящо, именно на 23 ноември, денят на психотерапията. При мен са психотерапевтът, писател, преводач и режисьор Мадлен Алгафари. Добре дошла! Поздравления за новата ти книга в навечерието на този ден точно. И заглавието, което е изключително подходящо въведение към нашата тема, и заживели щастливо. Доколкото знам, даже има посветена глава на втория шанс. Да. И подзаглавие, или какво става след последното изречение на приказките. Да, даже с нощи на представянето точно не я бяхме избрали да прочетем. Добре, но как се случва това? Двама души, които са се разделили разочаровани от съвместния си живот, се събират отново. И защо? Ами, обикновено така си даваме втори шанс не само в партньорските отношения. Като има някакво раздрусване, като има някакво разместване на вътрешния пъзъл, обикновено има дискомфорт и тогава хората започват да си задават въпроси. Какво не е на мястото си? Какво греша? Кое не правя правилно или осъзнато? И затова и когато се тръгне на терапия, обикновено това е нов шанс с нови очи, с нов вътрешен прочит, с нова осъзнатост да се продължи в същата писта, но по един вече много по-щастлив начин и по-здравословен начин. Добре, аз сега искам тук да те цитирам. Нямаше психотерапия да има, ако не беше възможно превръщането на нещастие в щастие. Много хора обаче казват, че счупеното не се поправя и че хората не се променят. Е, тогава ние с какво психотерапевтите щяхме да си вадим хляба? Защо ще има изобщо такава професия? Защо ще става все по-голям интереса към ученето на психология или специализирането на психотерапия? Разбира се, че се поправя. И то това е смисъла на живота човешки. Ако ние не можехме да растем, какво да правим? Трябва да умираме. Ако бяхме съвършени, трябва да си ходим от този свят. Така че точно това е и смисъла, да може грешното да се превръща в вярно и да може нещастието да се превръща в щастие. И тогава имаме и усещането за постигане и за наше лично постигане, наше лично отговорност. Затова трябва обаче желание, настройка и човек малко да пренебрегне егото си в името на любовта. Категорично, ако говорим което за партньорски отношения, защото дори самата думичка щастие идва от съчаст, етимологично, което означава част от едно нещо, общо, първата мини-микро общност, след това вече и в по-голямата. И ако човек не си задраска егото, не е възможно да стои в каквито и да било партньорски отношения, дори не само интимни, могат да бъдат и колегиални, могат да бъдат и... Това не е лесно, да си задраска егото. Как става? Това да не става изведнъж. Със сигурност не става с вълшебна пръчка, става с порастване, с търсене, с ходене на терапия, с четене на такива книги, с естествено дълбока мотивация, защото всъщност да сме прави, а не да сме щастливи, искаме по-често днес. И това се казва властова невроза. И оттам следва толкова много болка, толкова много симптоми. Не си даваме сметка, че съвсем сами, самоотвержено си ги самопричиняваме. Въпреки, че съвременният живот показва, че много хора лесно се разделят, много лесно, и живота сам вече има и някои удобства. Ами, да, има няколко глави, между прочим, и вътре в книгата за това какво се е случило в годините. Има как са били предситени, как са живели някога. Начинът, по който днес живота е устроен, предполага по-голяма самодостатъчност. Да не говорим за изолацията, която наложиха последните две години и като че ли алиенацията се доувеличи. Но ако мъжа и жената някога, много назад във времената, не са можели един без друг, защото мъжът е бил в много полярното мъжко, а жената в много полярното женско, днес и мъжкото и женското са реабилитирани у всеки един от нас. И това като че ли прави една алхимична сватба вътрешна на мъжа и жената в нас, но
по-малка потребността за среща с човек отвън. Обаче, статистиките показват, че тогава, когато един човек е сам, той по-кратко живее и по-болно живее. Тоест, някъде дълбоко в нашата човешка първоприрода, живота е по двойки. И колкото и днес да живеем по различен начин, не означава, че това е нормата. Или така предстои да бъде. Това по-скоро води до патология, до нездраве. А слабост ли е да дадеш втори шанс? Много хора го мъдрост, предали като слабост. Мъдрост и сила. Днеска много лесно хората си взимат шапката и си тръгват. Ако обратното беше някога, щом си го избрал, търпиш. Слава Богу, че все пак днеска могат да се разпаднат някои много токсични отношения. Но действително и готовността за компромис, готовността за порастване липсва на много места. Истината е, че да си дадеш не втори, трети, ако трябва и десети шанс, разбира се, ако има промяна между тях, а не да се стои на едно и също място, е признак на самоуважение. Ако искам да ми е добре, разбира се, че ще си дам следващ шанс, за да стана по-здрава, за да бъда по-щастлива. В подкрепа на втория шанс да надникнем сега малко в света на богатите. Да откриеш своята половинка в живота е безценно. Ето следващото видео, което потвърждава, че да дадеш втори шанс на своята половинка е още по-безценно. Нека да видим какво ще ни покаже следващото видео. Дженифър и Бен започват да се срещат през юли 2002 година и се сгодяват в края на същата. Двамата се разделят през януари 2004. Почти две десетилетия по-късно Бен и Джей Ло отново са заедно, афишират любовта си и направиха не една, а две сватби. Любовната история на Джъстин и Джесика започва през 2007. През март 2011 двойката се разделя, но остават приятели. Няколко месеца след раздялата им те се събират отново и се женят през 2012, а днес са родители на две деца. Зейн и Джиджи са заедно от 2015 година. Двойката се разделя и събира няколко пъти, но към днешна дата те са заедно, а през 2020 година се ражда и тяхната първородна дъщеря. Джъстин и Хейли са приятели дълго преди да започнат да излизат като двойка. Любовната им афера продължава около месец и се разделят, но две години по-късно се събират отново и днес са щастливо женени. Двамата се запознават през 2013 благодарение на общия си приятел Ед Ширан. Те започват да излизат и се сгодяват през 2014. След година Кортни и Джони се разделят и остават така една година. Двойката подновява отношенията си и от тогава са в щастлива връзка. Звездите от Игра на тронове Роуз и Кит започват да се срещат през 2012, когато се запознават по време на снимките на хитовия сериал. Те се разделят само няколко месеца по-късно. През 2014 двамата си дават втори шанс и днес са щастливо женени и родители на момченце. Историята на Пинк и Кари включва не една, а две раздели. Двамата излизат заедно през 2001 година и се разделят две години по-късно. През 2005 се събират отново, като този път Пинк предлага брак на Кари. Женени са две години и след това се развеждат. Историята не приключва до тук и две години по-късно двойката се събира отново. Днес са родители на две деца. Тази двойка винаги е била възприемана като стабилна. Още от началото на брака им през 1997. Въпреки това, Джейда признава в своя онлайн шоу, че имала връзка с по-млад мъж преди 6 години,
когато тя и Уил били тайно разделени. Въпреки това, което е направила госпожа Смит, силната им любов един към друг победила брачните неволи. Уил я взел обратно с отворени обятия и повярвал във връзката им за втори път. Красиви приказки с холивудски блясък. Да, но за те лъскави усмивки със сигурност има и драма. Няма как иначе да има втори или трети шанс. И конфликтите са нещо нормално и естествено в едни отношения. Не биха имали смисъл обаче, ако не ги изкачват на по-високо ниво на зрялост. И... Това искам да попитам, дали винаги трябва да мине човек през болката, за да си научи урок? Ами, обикновено, ако човек обича повече себе си и има по-добра самооценка, той се стреми директно към удоволствието. Ако има малко по-ниска, се стреми да избягва неудоволствието. И тогава е необходимо нещо да го заболи, за да се сети, че той заслужава да се чувства добре. И затова, например, и психотерапията, понеже все пак е деня на психотерапията днеска, точно той е доброволен път. Не е необходимо нещо да ти пари или да те боли, за да можеш да тръгнеш по пътя към това да растеш и да си отваряш очите. Защото тия втори шансове обикновено се дължат на едностранчивостта в нашата лична начина, по който сме устроени. Липсват модели на поведение у всеки един характер. Някой е много рогат, не може да пада по гръб. Друг пък е много свит, не може да си отстоява позицията. Трети пък има по-ниска самооценка, не знае как да печели и да привлича, защото не се чувства уверен в стойността си. И всичките модели на поведение, когато човек реши да работи със себе си, те се събуждат. Те по природа са програмирани от всеки един от нас, но възпитанието или травмите са ги блокирали. И когато ги събудим, тогава ние ставаме много по-гъвкави и тогава имаме козове за много повече ситуации във взаимоотношенията и много повече шанс те да бъдат градивни. Защото ако не се доразширим, ако един човек не се опита да стане всякакъв, т.е. да може да бъде и силен и слаб по повод на егото, за което говорихме, че е нужно да се изтрие, да бъде и в мъжкото, и в женското, и знаещ, и не знаещ, тогава много трудно може да се получи заедността с другия. И обикновено партньора така го избираме на този принцип. Той да бъде това, което на нас ни е в сянката, т.е. да бъде това, което ни допълва, за да може ние да си вземем назаем от него, липсващото у нас, пък той да си вземе от нас. И тогава самата връзка като първо дете на двамата партньори расте, тя се отглежда. Но при втория шанс, как може да се случи така, че един от двамата е наранен, безспорно, за да се разделят? Даже и двамата, със сигурност. Но как могат да минат напред, в бъдещето, без тези рани да си ги носят в себе си? Тук е въпрос точно на този, задаването на въпроса. Аз кое заслужавам? Да бъда щастлив ли заслужавам или да си стоя в болното, да си кълна, да се оплаквам, да приписвам вината на другия, защото обикновено, когато дойде на терапия една двойка, нерядко казва тя, той така-така, той, тя така-така, а никой не казва аз. Еде си какво. И тук всъщност, затова казвам, че щастието е лична отговорност, е много важно да избера да стоя в страданието си ли и тогава се сглобяват и така отношенията. Става като да си оженят неврозите, вместо да се сглобят така. Или да избера да виждам положителното и да давам на храна на любовта, а не на негативното и на това, което ме дразни. Както повтарям го нерядко, даже малко е клише, че мрак не можеш да пребориш, освен ако увеличаваш светлината, същото и в партньорските отношения. Страха обикновено, защото страховете ни са тия, които ни карат да се нараняваме, може да бъде преодолян само когато се увеличава любовта от другата страна на везните. Ако от позицията на два страха, двама души комуникират, те непрекъснато ще си натискат травматичните копчета и всъщност постоянно ще се нараняват. И затова е и нужно понякога преди втория шанс да се даде, да има малко пауза, да има поемане на въздух, за да може да се оттече. Да се прекъсне кръга, в който точно така, порочния кръг, защото иначе, когато сме наранени, ние инстинктивно се самозащитаваме. И тогава един от начините да се защитим е да нападаме другия. И за да може това нещо да се уталожи, е необходима маничка пауза, за да мога след това да си кажа, я да видя какво е хубавото в този човек. Как ме кара да се чувствам добре, това негово качество, онова. И тогава вече да започнат отново отношенията. И за това втория шанс може да бъде двоен шанс, ако обаче има в тая пауза осмисляне и много
сериозно, отговорно избиране на любовта. Тогава тя може да бъде вече истинската любов. Именно, която не е безконфликтна. Няма такива розови отношения. Гледаме тук те хубави смисли. Но лишено от страховете. И страховете не изчезват завинаги. Ние само ставаме по-осъзнати за тях, но не им позволяваме те да ни ръководят. Да, усещам, примерно, страх ме, че ще ме изоставят. И ако ме е страх, че ще ме изоставят, аз непрекъснато ще правя едни неща, водена от този страх. Но ако си кажа, я да видя какво бих правила, ако съм водена от любовта, а не от страха. От отхвърляне или изоставен. При хората с ниска самооценка това е малко трудно. Затова е много ключово там дълбоко онова вярване, че заслужавам да съм щастлив. Защото личните ни истории много често са такива, че детето попива посланието в детството си от начина, по който родителите се държат към него. Ако то е наказвано, ако то не е било хвалено, ако там самооценката не е била имала шанс да порасне, понякога се получават дори едни патопластични връзки, невронни, които ни карат след това да търсим болезненото, да търсим трудното, вместо да търсим обичта и удоволствието. Но това не е непроменимо. Това е най-важното. Това е оптимистично звучи доста. Но има ли признаци, по които можеш да кажеш тази връзка е най-добре да се разпадне, няма бъдеще? И признаци, по които тази връзка трябва да продължи? Ако има гняв на повърхността, много често това означава, че отдолу има любов. Гнева е съюзник на любовта. Гнева е любовна емоция. Не говоря за омразата и не говоря за садизма или за насилието. Категорично не. Говоря за добронамерената критичност, тази, която с обич казва. Когато е безразлично, тогава означава, че любовта отдолу почти я няма. Разбира се, когато има насилие, когато има твърде много страдания, естествено, че е по-добре тия двама души да са далеко един от друг или поне временно, докато не озреят и не пораснат. Но тогава, когато има нормални конфликти, много често се получава едно наивно. Днеска хората са разглезени, те свикнаха всички на един лесен живот. Наивно очакване, че не трябва да има противоречия, трябва да изглежда като от приказките или от филмите холивудските. И тогава пък се получава онова дезертиране от поемането на личната отговорност да променям себе си. Защото няма друг начин да променям връзката, ако не тръгна да променям себе си. Това важи и за двамата партньори. В тази твоя книга има отговори на почти всички въпроси, касаещи партньорските отношения. Почти. Там има и тестове. Какво показват тези тестове? Тестовете, те не претендират за някаква особена, не са стандартизирани, тук колегите ще разберат за какво говоря, но това са въпроси, които размислят и позволяват на човека, който чете, да си отговори действително добър партньор ли съм първо на себе си, защото не бих могъл да бъда добър партньор на когото и да било, ако не съм първо на себе си. И след това вече и как точно партнирам, за грешките има вътре, за лъжите, за изневерите, за влюбването и любовта и разликата между двете, за втория шанс, за много има и за щастието в по-широк план, не само в партньорските отношения и на човечеството, което за съжаление не върви в една здравословна посока, така както сме избрали да живеем. И заживели щастливо. Нека с това послание да приключим разговора си днес. Възможно е. Това беше всичко за днес. Ще се видим точно след една седмица, когато ще си говорим за още нещо много сериозно, а именно травмите в детството и как те ни пречат да осъществим потенциала си. До другата сряда, вие останете с Преди обед.